Учителя Петър Дънов. Незнайното. Избрани мисли. От нашето издателство Алгита Ра. Тази книга е плод на едно вдъхновение да навлезем отвъд пределите на ограниченото човешко мислене, да потърсим източниците на нашето знание и незнание в човешки и в божествен смисъл. Ето и съдържанието на книгата. Незнайното изначалие. Неведоми са пътищата Господни. Любовта – проявление на незнайния. Незнайните тайни. Незнайното в човека. Незнайното и знайното в човешки и в божествен смисъл. Незнанието и невежеството, беда или благословение, причини за човешкото невежество, прояви на невежеството, благословеното невежество. Ако не знаеш, незнайното в пътя на ученика. А ето и някои мисли от книгата. Вие разбирате обичта на този незнайния. Вие усещате, че има нещо, но къде е? Никъде го няма. Незнайният е, който повдига света. Когато говорим за любовта, че Бог е любов, то са онези напреднали същества, които са завършили своята еволюция, които са изпратени в целия космос. Когато говорим за Бога, това е онова безгранично, незнайно същество, от което всичко проистича. Нужно е смирение на човека. Божиите пътища са неизповедими. Никой не знае кога Бог ще се прояви чрез него. Обръщай внимание на най-малкия лъх на светлината, за да откриеш незнайните пътища на живота. В тях се крият Божиите радости, които слизат от небето. Любовта не се възприема чрез сърцето, а по особен вътрешен път, незнаен и за самия човек. Нищо в света без любов не може да се прояви. Тя е той, незнайното в света, което не знаеш, което не може да определиш, което милиони години като изучаваш, не знаеш толкова сколкото сега, то ще остане една от великите тайни. Бог се проявява като любов. Някои искат да знаят, да опишат какво нещо е Бог. Любовта съзнание не се добива. И малко мисли за невежеството. Днешните ти знания утре ще бъдат невежество. Онзи, който мисли, че знае, той е най-големият невежа. А онзи, който мисли, че не знае, той е най-ученият човек. Невежеството не е лошо нещо. Невежият не носи никакъв товар на гърба си. Ученият е натоварен с голяма раница. И малко за незнайното като таинство. Глъбините на страданието никой не може да издири. Също така и добрините са необозрими. От добро към по-добро. Когато чета беседите, аз изучавам в тях това, което не съм казал. От беседите аз изучавам и прилагам онова, което не съм казал, което съм задържал за себе си. Ще кажете, може би, че учителят трябва да знае всичко.
Цялата книга можете да поръчате на нашия сайт, на този посочен линк. На него в момента на този сайт може да видите също и други книги с избрани мисли от учителя,